예, 도끼 모으지 왜? 따방 보다. Ай, Зара. Ще води там към гробище, ще иди. Там са гробище на църковен. А, има едно кафяло, да. Ей, умери го. Не мога да повярвам направо. Той е стрелец. Е, не, аз обикновено жилка тук от това, те мога да умера един път. Нека смет. Случайно. Да, случайно, да. Айде, Цара. Направи малко място. Иди на долу там, това е интересна работа. Не е да снимам там. Как сте, момичета, изборихте ли се? Не, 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 че не е трудно, нали? Не, добре. За сега добре. Супер, нали? Доволни си. Снимките ще ги видите до вечера. Още бъничко остана, още половината дистанция минат. Не се занимава, ще ги пусне във Фейсбук, моя Фейсбук. Ще намерите моя Фейсбук, ще ги видите. И в YouTube канала също ще ги видите. И имам специален YouTube канал, който може да се абонирате за него. Той е само за ски, за колоездене, за туризъм. Да, да, ще ви дам линк към канала. И който хареса канала, знаете как се абонирате за него, палчето нагоре. Вино ще има, да, разбира се, винаги. Ние без вино не тръгваме никъде. Аз ми чакам да им кажа малко да я чакам нищо. Да. Ето това е групата, която е организирана с тръгване от Марково. Марково хижа здраве си, обратно хижа здраве с Марково. Около 20-30 човека се събраха. Няма никаква, кой знае каква подготовка. Иска се само желание да има, ето го, това офицера от военно-въздушните сили или пехотинските сили, или беше на България. Всички останали са любители, без да са подготвени с специални приготовления, не се иска нищо. Някакви обувки просто, може и някаква щека и повече храна и някакво яки. Доста жени има в групата, но всички се чувстват добре, няма никой, който да изпитва някакви затруднения. Особено надолу, изминахме около денивелация около 1300 метра, вертикално изкачване, сумарно. И сега вече се прибираме. Първата контрола, която ще починим, това е Цар Калоян. Момичета, как сте? Как е настроението? Усмивки? Усмивки на всички. Ето, засичайте крачките. Крачките ни са верни. Гледайте GPS-а.
гледайте и разстоянието, Милко. Ето го е нашият любимец, кучето, кучето Зара. Това е останалата част от групата. Кучето все пак е изпитва някакви чувства на захранение, остава при най-добрия човек, то усеща кой е най-добрия и винаги търси него. В момента кучето е изостанало своя водач. Хайде. Много сме доволни. Много сме доволни. Е, колкото толкова. Друг път няма да има. Това беше последно. Пандемията на 2021 година. Няма пандемия, бе. Пандемия, маски. Никой няма с маска. Между другото, генерал, ако не види, ще има санкция. Стига за сега.